Какво направи, фратио? Ева, точно и план. Тук ли? Да. Не. Що се продухваш, бе? Какво направи? Гитарата. Повръщали ли дал? Да. И чакай още малко супер, моля се. Отвънка ли? Да, тук. На Не, пътната. отвън. Добре, аре. Сега ти да се малко. Притеснихме се. Добре, сега ще взем. Сега ще взема. Поправяме го. Повръща, какво може да прави? Някакви мутриства знаха тук, аз им викам Mac Drive работи. Те са, не знаят къде се намират. Или просто не знаят да говорят. Пъстълто. Пойдем. Машина. Як старал. Какво се смееш, бе, Идре? Нищо. Се смея ли си? Да. Не се смея, бе. Не се смееш, само се смееш, идиот. Какво се смееш, бе? Какво се смееш, бе, тъп? Да го видиш фатът. Чака на вратата да му отворят. Почва да трае. Гледай го какво направи. И после е там в храстите. Верно. После пресече улиците и в другите храсти. Даже някаква кола спря да го пита дали да го закара да впира. Той вика няма нужда. Идва ли? Така ги спикнал. Той се признава. 2 чаши. 2 чаши. Колкото мене. И си трепа. Това си спих 3 чаши. И па не знам. Трябва още да ям. Пълнена това е културист. Оп! Как обръща столовете. Ей ги! Пълнена и ти. Йоу! В Макдоналдс. Как си? Не, дойдохме да ядеме. Малко се. А? На панталона и на обувки як. Сега се връщаме. Малко ще да молите. В Макдоналдс. А? Да. Що се напи толкова? Да. Сега ще дойдеш ли? Какво? Екстра чизбургер са ни дали. Не? Па ела, ако Ял искаш. баш. Ти колко изяде? Иначе имаме един бонус. Добре. Аре. Аре. И чакайте, моля ви. Добре, ще ти чакам, ама. Що толкова много красива Идре? Що толкова драйваш на бабата? Ти веде. 2 чаши. Да. Колкото мене. Не бе, стига, не пликчето бе. Чакай, има ли храна вътре? Не. Това ще ходи в V-Box и YouTube. Да. Макдоналдс. Стига, не го снимай, папа. Стига да си раз. Къде? Сега ще те снимам. Мене мога да снимаш, добре, не. Ура. Кой това? Прати ли бе?
Не, без това. Да. Как пратиш ти клипа? Не бе, кой за не видиш? Не бе, кой ти за напад? Кой? Пламен? Да. Абе, Пламене, като има ли си приятел? Я човек пак ще да покажа това, че ми да. Опен малко ми полекна, но не може да направи принцип имам слаб стомах. Да не се колко. Мисловия, че някак да ти улетне. Между другото не е лошо да се избършиш с съответствите, защото се възпал яката работа. Добре, че излезнах. Точно тебе, докато да чакаме, той ще го повръща до дискотека. Има ли тук? По очилата имаш. Без забавка, не? Човек, Не бе, сериозно. Ето това очило имаш. Пак, очилото, не по очилото, човек. По очилото. От вътрешна страна мога прожи. Добре, така си добре. Тия човек. Свиква се. Точно е свикнал. Яката работа, точно не трябваше. Знаеш какво ми казаха? Пиеш литър водка с литър черен кас. И след това изведнъж сташ труп. Вече ти спиеш 1 литър водка бързо, първите 2 минути ще ти добре, следващите 25 часа ще ти е. Не бе, ако го не си пиеш... така си е така. Не бе, ако го изпиеш с черен касиш, нищо не ти става. След един час ставаш труп. Е така изведнъж. Слушай сега, трехвали се колкото можеш. Ми повече нямам нищо стомах. Значи, копале виж са, не е лошо първото, което е. Слушай сега, не е лошо да хапнеш нещо. Първото, което е. Второто, което е малко сола за хляб, верно. И третото, което е да танцуваме. Да, е така.